Какво би било, ако един ден се събудиш в отводното? Прекрасна гретка, нали, господин Иванов? Моля, последвайте ме. Господин Иванов, моля, седнете. Е, вече сте тук. Май по-скоро, отколкото очаквахте. Ти ли си... искам да кажа... Вие ли сте Бог? Не, аз не съм Бог. Аз съм само тук да проверим откъде ще продължите от тук. Какво имате предвид? Нали видяхте двете врати? Една от тях ще се отвори за вас. Сега ще изясним къде ще прекарате вечността. Със сигурност в тази прекрасна страна не искам в оная тъмна дупка. Това всички го казват в началото. Е, добре, какво трябва да направя, за да вляза там? Трябват ви 6000 точки. 6000 точки? Ага. А те как се получават? Например, за добри дела, безупречен живот, добър морал, такива неща. Е, това не би трябвало да е проблем. Бил съм добър човек, но и вие тук горе би трябвало да го знаете. Кръстен съм, давам пари редовно на църквата, а понякога даже и за някоя добра кауза. И винаги съм се старял да се бъда добър с хората. На принципа, прави добро и не се безпокой за нищо. За това сте тук, господин Иванов. Ще видим какво може да се направи. Започнете вие. Виждам, че се притеснявате. Започнете вие да разкажете за живота ви. Да, щех да ви попитам. Вие ли ще ме питате? Аз да започна. Да, добре. Започнете вие за начало. Не е толкова просто. Човек не си записва всички добри дела, които е вършил. О! Ние си записваме. Не се притеснявайте за това. О, май. Добре. Да започнем с жена ми. Винаги съм се държал добре с нея. Никога не съм я бил. Никога не е трябвало да ме моли за пари. Даже съм работил извънредно, за да може тя да живее луксозно. По 12 часа на ден. И така, господин Иванов започна да разказва за живота си, изтъквайки всичките си добри дела. И сега се сещам за дъщеря си. Тя стана много мило и прилично момиче. Но какво правите там? Само една единствена точка? А вие знаете ли колко нерви ни е коствало всички безсънни нощи, в които сме били будни, когато тя била болна? Доколкото знаем, безсънните нощи са били за сметка на жена ви. А за останалите неща ще трябва да проверим по-отделно. Добре. Да продължим тогава. Не съм мислил, че процедирате така. О, тъща ми. Тъща ми беше наистина лош човек. Но винаги се държах любезно с нея. Никога не съм я обидил.
Какво? Пак само една точка? Вие въобще имате ли представа, коя е тъща ми? Знаем, но ви трябваше да я обичате. Тъща ми? Да я обичам? Че как да го направя това? Често помагах на съседа си. Един момент. Имате предвид господин Георгиев, нали? Според нашите регистри, накрая сте били в голяма връжда с него, заради оградата, помните ли? Ами че как да живея в мир с него, разбира се. Той постоянно се мешаше в живота ми. Колко точки имам вече? Това започна да ми омръзва. 32. Че така ще стигна най-много 50. Не е честно. Аз съм бил добър човек. Не съм бил като други убийци или безбожници. Но, господин Иванов, тук разглеждаме вашия живот, не на другите. Има ли нещо, за което се дават повече точки? Например, 10-те Божии заповеди. Тях съм изпълнявал почти всички. О, да, това би донесло много точки. Добре. Да започнем с не кради. Винаги съм бил честен. Брат ми крадеше още като дете. Аз обаче никога. Ага. Данъчната декларация, винаги ли сте бил честен с нея? То, че това не е кражба. Това всеки го прави. Но, господин Иванов, това, че всеки го прави, не означава, че е правилно. С това, за съжаление, сте крали от държавата. А как беше с онази застраховка, когато вие... И това се счита за кражба? О, моля ви се, ако тук се толкова дребнави, няма нужда да споменаваме заповедта за лъжата. Естествено, че тук-там съм прибягал до някоя дребна лъжа. Но като цяло съм се старал да живея живот без лъжа. О, това всеки го прави, бе. Това не променя нищо при нас. Добре. Да продължим с тази. Не убивай. Е, това е сигурно. Никой не съм убил при живота си. Колко точки са това? Момент. Това първо трябва да го изясним. Спомняте ли си, когато излезе съдебното дело, решението в ползата на съседа ви, в историята с оградата, нали помните? Казахте, ще му извия врата на този тип. То, че просто така се казва, не съм го направил, нали? То това се брои. А колко пъти изчислявахте, колко още има да живее тъща ви с нейната болест? И какво ще наследите после? Не говорихте ли с доктора да не се удължава животът? Но това не значи, че съм я убил аз. Тя си умрял съвсем естествена смърт. Но, господин Иванов, желанието беше в сърцето ви. И за тъща ви, и за съседа ви. И ако само един единствен път съм прелюбодействал, пак ли няма да получи тъщата? Макар и да знаете, че цели 12 години съм бил уверен на жена си. Само една единствена глупост ми се случи. Аз не съм мъж, който тича след други жени. Вие сам най-добре знаете мислите си, господин Иванов. Мислите си? Че какво ли не прави човек в мислите си? Ако тук сте толкова дребнави... Да, господин Иванов, ние тук имаме много силно изразено чувство за справедливост. Колко често вие самият искахте справедливост. Ето, Бог не е оставил никого в неведение, че в края на живота му ще бъде съден. Чували сте това, нали? Да, но никога не съм мислил, че съм толкова лош човек, че да бъда осъден. Къде ли идват тези хора, които минават, да отидат в рая? Аз държа, че са платили тъста сума за входа. Едва ли го заслужават повече от мен? За Исус Христос. Но... Някъде не се ли казваше, че Бог изпрати своя син да умре за грешниците? Не пишеше ли в Библията, че ако повярваш в Исус Христос, ще имаш вечен живот? О, да, вие сте добре информиран, господин Иванов. Но бъдете честен, вие никога не сте вярвали истински в него. Никога не съм отричал, че съществува. Добре, нека се изразя така. Вие не му се доверихте. Животът и смъртта на Исус Христос нямаха никакво значение за вас. Вие искате със собствени дела да влезете в рая. Иначе
Вие трябваше да признаете, че Божият син е платил за вашата вина, за да може вие да живеете. Но вие не искахте да го чуете, защото тогава трябваше да си признаете, че сте натрупали доста вина в живота си. Но вие изобщо не се смятахте за лош човек. Е да, но никой не ми е казвал, че тук е толкова стриктно. Плюс това, аз съм бил съвсем погрешно информиран, че аз веднага бих приел Господ Исус, но... Значи ние сме записали всичко, което сте извършили в тази книга. Като съберем точките, ако имате 6000, ще успеете. Оставете това. Но едно ще ви кажа. Вие нямате никаква представа какво става долу в света. Че то така никой няма да влезе тук. Все още не разбирате какво се опитвам да ви кажа. Тези хора наистина имаха входен билет. Така се и знае. Но те не са го платили. Никой не може да го плати. Само един. Исус Христос плати за всички. И този входен билет е безплатен. Но само който преживе реши да остави гордостта си и да вземе безплатния билет от Исус Христос, може да влезе тук и да остане тук цяла вечност. Но аз не съм го разбирал по този начин. Не е имало кой да ми го обясни, че аз веднага бих направил това. Моля ви, не можете да направите някакво изключение. Знаете, придържал съм се винаги към... Не, не, върнете се. Не, моля ви, искам да видя книгата си. Не, не искам на това ужасно място. Не, моля ви, не, не, върнете се. Не искам този мрак, не. Просто кошмар. Да. Това беше просто лош сън. До скоро, господин Иванов. Да. До скоро. В това всички хора са еднакви. Всички са грешници и нямат нищо, с което да угодят на Бога. Но Бог толкова възлюби света, че даде Своя единствен Син, за да не погине никой, който вярва в Него, но да има вечен живот.